Знаете ли, че в Копривщица може да посетите 6 музея с един обиколен билет? Днес ще ви покажа какво успяхме да разгледаме за един ден, колко струваше и дали си заслужаваше. Започнахме с къщата музей на Любен Каравелов, където научихме повече за неговото дело и семейството му. Едно от най-емоционалните места обаче за нас беше родната къща на Димчо Дебелянов. Докато разглеждате музея, звучат негови творби, което създава невероятна атмосфера. Посетихме още къщата на Тодор Каблешков, свързана с Априлското въстание, и красивата лютова къща с впечатляващата архитектура. Следващата ни спирка беше къщата музей на Георги Бенковски, а наблизо се намира и паметникът с една от най-красивите гледки към Копривщица. Разгледахме и просветения център през Възраждането, който показва колко важни са били образованието и културата за града. Колко струваше цялото това удоволствие? За възрастни обиколният билет е 10 евро, а за учащи, студенти и пенсионери е 5 евро. Според нас си заслужава напълно, ако искате да усетите истинския дух на Копривщица.